И почвам от начало. Пак. Аз къде си оставих оная работа? Тук това ли бях? Ще му се промени... Campfire. Исо е... Сега ми трябва запалка. Аз имам ли запалка с мен? Не. То ми е запалката в твато. Стига бе. А къде ми отиде онова? Утката. Течей бе. Са ми трябва това. Почна вали. Стига бе. То май става нощ. Ето ми го огънчето. Ще трябва да взема такова. Много шум. Какво е това? А това му го запаля? Това е тази музика бе, искам да изпра тази музика. Трябва трябват ми пръчки. Бе, стига с тази музика бе. Дразни ма. Това маче онова. Дано да е това. Чакай бе. Ама аз нямам място в инвентара бе. Почвам от начало, не ми пука. И сега да не почне пак соло самолета. Но така право почваме. Не ми се гледа все пак това. Пак почваме бе, не ми пука. И сега като стане нощ, поне ще знам как да си направя такова. Така, сега да съберем пръчки. Едно... Трябват ми много пръчки. Две. Три. Това ми трябва. Как ми беше това? Добре. Ара бе, трябват ми още парачки.
те неща моля ли ги щупа с ръка? Ох, да не мога. Защо бе? Колко такова ми трябва за огън? Трябва да ми още. Тук едно има. Стик. Това пак ли е стик? Стик. Campfire. Тук ще бъде. Сега го запалям. Сега отгоре моля да излея вода. Ох! Сега ми трябва пак това. Къде е? Яко ли там какво беше? Не! Юг. Yes, лашинг! Сега трябва да събера още пръчки. Ох, много скеф, че направих. Какво е това? Ето стик. Това, че ми трябваше 2. Ще взема още едно. За всеки случай. Аз имам ли скала камък в мен? Имам. Къде ми е това, бе? Къде ми е ножа? Само не ми каза, че съм си изгубил ножа. Къде щупих онова? Юка. Тук майче беше. Аз съм го фърлил там, къде съм изпуснал. Там, къде щупих твата. Стига, бе, сега не ми казва, че съм изгубил ножа. Това е най-лошото нещо. Така търся в земята, докато не ми изпише нещо. По-нататък ще го намерим. Така, сега. Опа. Взимаме пръчките. Мятаме ги. Взимаме това, мятаме го. Взимаме това. Много скеф. Къде ми е това? О, не. Аз съм на тук, бе. И сега сигурно ми се е изхъбило. Не. Какво е това? Мравуняк. Искам да се намеря много ножа. Това земя ли е? Много искам да си намеря ножа. Понесе име брат Венци. Сега... Как се правеше такова? Влезни така, бе, муче.